Какъв ще минем, не знам. Искам малко на магия. Тойотката колко кална. Това е манастирата. Тие рибарни климат, кой има долу? Значи това тук е манастира Света Троица. А вон за там Свето Преображение. Преображенски. Значи път е, за да дойдеш до Света Троица, е тук от Търново. Завива се преди посока Арбанаси към Горна Оряховица, тръгнете изкачването вляво към Трапезица. Ако идвате от Горна Оряховица, точно на последното спускане в дясно пак към Трапезица. Там е самоводене. Още от древно време е имало поселища тракийски. Цялото е това плато е било охраняемо.